Zabotva. Здраве! Много е красиво. Красиво място за красиви момичета. Да скочим. Какво? Да скочим. Не съм си взела банки. Ще скочим с дрехите. Хайде! Не, хайде! Не! Хайде! Не! Хайде! Не искам да скачам. Много добре знаеш, че ме страх от високо от вода. Не искам, не мога да плувам добре. Хайде, трябва да продолеш страховете си. Имаш ли ми доверие? Имаш ли ми доверие? Да! Кажи го! Имаш ли ми доверие? Да, имам ти доверие! Обичам те!
Всъщност... Искаш ли да скочим пак?